Хасан Зюкяров е на гости в Шумен. Той спира на центъра и се насочва към паркомата, който обаче не работи. Ама не е удобно, как ще е удобно? Сега ще дода, като нямам взимат бележка, ще ме глобят повече, нали? Затова Хасан тръгна да търси инкасатор по улицата. Паркоматите спряха работа, след като данъчните бяха сезирани, че апаратите не издават касови бележки. Сагата с този казус започна още през ноември миналата година, но се стигна до акция на данъчните преди няколко дни, когато бяха сигнализирани от общинския съветник Добромир Драев. Фискален бон трябва да се издава. Не се издава фискален бон. До тук всичко приключва. След проверката на общинското предприятие, което ги стопанисва, е съставен акт и се очаква издаване на наказателното постановление. След като ходихме в НАП Шумен, ръководството на предприятието взехме решение апаратите да бъдат спрени. Разговаряхме и с фирмата-доставчик на тези паркомати и може би в следващата седмица, най-късно до края на месеца, те ще започнат фискализацията на апаратите. Докато паркоматите не работят, таксата за престой в синята зона се събира на ръка от инкасатори или чрез SMS. Често спирам. Значи предния път работиха, нямаше проблеми, удобно всичко, окей. А малко е трудничко да ви кажа, защото сега той отива нагоре, после след надолу аз трябва да го чакам, пък аз нямам време да го чакам. Въпреки че актът е съставен само заради единият автомат, който бе проверен от НАП, всички 10 паркомата са спрени, за да се избегнат последващи проверки, а докато бъдат фискализирани, ще стоят с оранжеви лепенки.